на разходка. Ето, искам да ви покажа едно нещо. Значи, тези гори телилейски са най-новото му поле, което ще разработвам тази година. Ето, част вече се е готова, почистена, но има доста работа по него. Значи, ще ви покажа след 2 месеца точно как ще изглежда това нещо. Ще има коренна промяна. Изобщо няма да изглежда така. Няма да може да го познаете. Това хубаво дърво ще го оставим за сянка, но всичките други тези израстъци ще бъдат премахнати. Но наистина почвата е много хубава. Отпочинала, свежа, пореста и ще роди много хубави зеленчуци на лято, които ще сервираме на вашата маса. Това е от ферма за аспержи.